О, ще се му убия за малко. О, пием колко? 14 минути, значи почна се да тече, чуе. Right. Не си тука, го. Son of a bitch. You can't find me never. Обата аз съм убил още няколко пъти, ако скочи от високо. Не бе, имам шанс да ме. Малък, но имам. Но ти кажа, че ти беше пред мене, докато влизаше в сградата. Son of a bitch. Oh shit! Run! Ah, damn it! Ай сега пак чакаме нас. Не трябва да си издаваш, човек. Принцип, защото аз веднага се усетих къде беше. Защото Shit. аз не... Аре там на Елана, е тук върху хладилника, нека. Е така, я му иска, че отгоре, не. До хладилника, е така, прон и камф. Шар, готов ли си? No. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Never can be fine. Значи имаш... Една минута и 40. Преди да стредам. Преди да мога да сведеш по главата. Окей. Фак. Аз първо там. Бате колко е тесно, тук не мога да се завърта. Такъв прон блок насекъде. Аз как се треснах, че с моя труп, бате. Ето не е такова. Oh, fuck. 50 секунди. Really? Мгм. Give me more time. This game hates me. А не знаеш, че като изтечат тези секунди, аз стрелям и почвам да те чейсвам, ти нямаш право да ме убиваш само найф. Аз им право да стрелям. Alright, ninja time. 20 секунди. Fuck! 23. Се криеш, бе, бате. Шест, 5, 4, Oh, shit. 2, 1. Alright, let's fight. Behind, really? Не, видели ме килкан? No. Did. Че аре на началния спот сме. Значи не ме видя къде съм. Та хубаво, аз там си хола Fucking пак. bitch. През цялото време те виждах и викам he saw me, he'll kill me, аре на началния спот. Буп. I'm prone, yeah. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 maybe. Yes. Бато мап е много кофти. Thank Има някои мапове, деца по-готини за криене. All my bitches call me Molly. Надявам се тук да няма такова anti-camp. Не, няма, аз лежех без да мърдам доста време. Yeah, this time. Не мога, няма намиране, бате. Това мап е много кофти, много треви, много дупки, бате. И мога легна некъде, батко и... Untouchable, uncatchable, untouchable. Forever. Да, почти, нещо такова. The master of the skies. Да, съм убия. Suck my dick. Yuck.
Спокойно. Спокойно, даже аз не съм там. Знам. Keep finding me, bitch. Имам 50 секунди. Теме. God damn it. И за да you starting chase me, аз имам право само knife, ти имаш право да ме стреляш. Yeah, yeah. Батайте, сега аз съм много тъп, само едната част от мапа преобродих, другата не съм. А ти може си някъде in the toilet. Някакъв кемпинг. А минало ли съм пред тебе до сега? Не, никога. You probably know where I am right now. Имаш 20 секунди. Yeah. Да. Pretty fucked up. Ако искаш да ти подскажа. Не. Няма аз не ти подканям. Има един, който е влезнал. Fuck yeah. Трябва да го садаме, значи. Айде, изтече ти времето вече. Тук малко си поиграме. Айде си им право на нож. То влезе нищо, ние си продължаваме. Той е отгоре. О, вау. Ти беше горе. Знам, ама аз избегах. Вау, той ни прави на лук. Ако ми пронеш наистина, ще се рече питам. О, shit. Really? Doodle jump. Трябва да си го взема команда, защото на 3-4 пъчеха съм убия. Сапи той играе, ле. Вие двамата сте срещу мене, бе, момче. Айде стига, бе, глей. Аз го сипвам с тези рафейки. Това беше преди мой Оу, и то мен ме взе. Как ме взе, бич? Хакер. О, вау! Точно, бате. What the fuck? Thermal scope unlocked. Oh, come on, I'm about to get you. Само ти кажа, че сега колечки, които не ще знам. Че съм снимал това Hide and Seek, когато играхме, бате. Не знам. Беше тролско, да. Снимах. Даже и това за Anti-Camp, къде беше за това, когато ти започна. Където ти създаваше това. Последната там. О май гаш. UAV what? Shit! Ще да те бекстебна, наистина. Мага, ето. Гледай къде е care package, fast. Oh wow, you fucking camping dude. Сега ще го вземе той. Run! Run that bitch! I'm running. Oops. Oh shit, why me? What? Marty don't go, това ме тролва вече четвърти път сега. Ама съм 14 пек, what the fuck? What the fuck? Мисля, че ти го е взел. Ма не, то не е мой. Oh, Стънах се сам, not so bad. Wow. not so bad. Видя го къде е толкова курвата. Where the fuck? Oh, I heard the bullet. Gotcha. Don't kill me. Don't kill me. I said don't kill me, bitch. Bitch. Ти трябваше да видиш тази част. Точно както го каза. О мага. Значи, както го каза Печ, той точно е така, се е хвърлил някакъв човек, бате. И направо и падна, бате. Oh shit. Го, аз чувам зад мене, what? Too much YOLO. Го, аре се намери ме някъде ще. Къде се чакам? При хладилника. Starting place, no killing. Yes. Знаехме, че съм снайпер клас, той не е. Нима и той двамата да не ни вземе сам. Това ти ли си? That's me. Ела насам, бързо. Идви. Kill me. Run. Прол не е тук, аз и ти от другата страна. Прол не е там бързо.
Oh shit. Okay. Okay. I got Leave. Maycock, so Leave. Bitch. you Maycock to catch it. We wanna play alone. 1-on-1. Primates. When lol. Forever alone. Laugh of death. Whatever. Laugh of life. Bitch. Oh wow, 22 deaths als een noble en noble. No rage. Leave please. Oh shit, that is how I spell. Wish best English. You all no find us no more. Arabics. GG. Te strălam cărcădă și umăș. Don't you do it, man. Don't you even dare do it. Аз само пробвам малко така. Не. Ето, пробвай. Ow! Bad idea. Okay, you found me. Bitch. Switching spot. Бързо, run. Facility, run. Yes, I am. I'm with the tiger. Nice. Oh, Давай тук, бързо, тихо са ходи. Prone here. Prone, bitch. Не ми се кълбал. Давай така. Ево тук. Там се виждаш, ела насам. yeah. Още. И застане така до стената. Аз ще гледам за тебе, ти пред мен. О, shit. Бе, снайпа. Бата идва. Не. Идва. Беше горе. Run changing spot. На старото место, Go. Go. That's so fun. Yes, I know. Oh shit. Double kill. Go. Чакаме се при танка, знаеш къде ония си пуска кер пакетче. Малко така запомних. Да, сега сетих. Yes. Чакам те там. Не трябваше да пробваш. Who win? Bitch. Oh my god, third place. Bro, leave, please. Jason. Shit, Jay. Няма как да пише. Alright, let's go. Go private match, dude. Go. Мисля, че си ти. No. Аз вече съм друг такъв. No Tiger, мисля, че. Или той е Gen Tiger. Red Tiger. Camo. Oh shit! О,